започваме бунт, защото нищо не работи, нито закона за защита на животните, нито наказателен кодекс. Затова ще бунтуваме. Освен това, че има отделни лица, които проявяват насилие към животните, в този път вече апелираме към това, че кметовете на общините се оказват, че унищожават животните, не спазвайки закона. Не приемате програма за овладяване на популация. Предполагаме, че ги тровят. Предполагаме, че ги изхвърлят извън градове. И по този начин закон за ловния закон позволява да бъдат отстреляни като дивич. Имаме сигнали от цяла България. Значи доброволци с цяла страна пишат ежедневно по няколко случая, жестоки случаи на насилието. Ние мислиме, че обществото вече е признало и готово да признае, че насилие на беззащитните води към насилие към цялото ни общество. Ние сме европейска държава. Не може да позволява нашите деца да гледат на този кошмар и копират нашето поведение, защото насилие вече ескалира и по училищата. И това го виждаме. Така че ще се бориме до край. Преди 20 години почнахме, сега почваме от начало. Призоваваме Бойко Борисов. Призоваваме да обърне сериозно внимание върху този проблем, защото нашето общество деградира. Деградира просто от това нещо. Например, БАБХ, МЗХ, които имат цели отдели, и експерти за нехуманно отношение към животните, които получават заплати, за които ние ме плащаме, абсолютно бездействат и толерират това. Общинските приюти, където се третират животните, са под всякаква критика. В такива жестоки условия умират тези същества. Така че протестираме жестокости и веко равновесие. Призоваваме госпожа Фандъкова, която освоява близо 3 милиона на година за приют и за тази дейност и позволява по всичките улици на града да се прибират кучета нехуманно, влачайки ги с примка. Обаждат ни се деца от училищата и ни молят за помощ. След като да ни е разрешено, защо за мен да е забранено? Престъплението е престъпление и когато то е в наказателен кодекс, аз искам то да бъде наказано с цялата строгост и сила на закона.